Здравей! Темата за любовта е много болезнена, така че мисля, че ще отговоря само на няколко въпроса. Така да започнем. Беше на 4 години и беше с момче от 2 години по-голямо от мен, но ние помня добре и все пак. Да. Ударих се. Любовта не е най-силната магия, има по-силни неща от любовта, защото любовта е болка, която всъщност никой на моята възраст не е усетил все още. Както и аз. Любовта е болка, а има по-силни неща от болката и от любовта също. Така че категорично не. И двете са хубави качества. Да бъдеш обичан е много хубаво и да обичаш е много хубаво, но ако теб не те обичат, а ти обичаш, равна болка. Ако теб те обичат и ти не обичаш, равна болка за другия. Така че и двете са много хубави качества, така че да и да те изоставят или да изоставиш някого. И двете са равна болка. Ако теб те изоставят, теб те боли. Лично опит. Да. Ако ти изоставиш, отново е равна болка. Личен опит. И да. И двете са равна болка, така че няма значение. Добре, чао.